Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме поредния отпускарски извънреден епизод на Контракоментар, тъй като независимо от това, че съм далеч извън пределите на София, имам задължението, приемам го като задължение, да ви информирам, естествено за моята крайно субективна гледна точка, но все пак е гледна точка по някои от важните неща, които се случват през последните часове или дни, докато между отделните епизоди на Контракоментар. За последните 24 часа няколко неща ми направиха впечатление и ми се иска да ги обсъдим с вас, макар и задочно. Аз следя вашите коментари и със сигурност, ако споделите нещо по същество на нещата, които ще ви предложа, ще ми бъде изключително интересно, а дори много често допълвате моята гледна точка, разбира се, за това съм ви благодарен. Също така може, ако искате, да направите така, че Контракоментар да стане по-достъпен и по-популярен. Начинът е много прост, като сте активни на канала. Абонирате се за канала, споделяте видеото, слагате лайк, ако ви харесва съдържанието, споделяте го сред свои приятели и пишете коментари. Бъдете активни, колкото по-активни сте, толкова повече хора ще видят Контракоментар, тъй като YouTube ще го предложи на повече хора. Също така, вашата подкрепа е изключително важна. Аз съм ви благодарен за тази подкрепа. Може да го кажете по различни начини, през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията Membership, или като използвате другите две възможности Super Chat и Super Thanks. Това са уводните ми думи. Знаете също така, че моите приятели от културния център G8 са и мои рекламодатели. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. Вижте техния рекламен спот. В момента тече техният летен проект Кино за пътешественици. Тоест, докато гледате клипа g8cinema.com, това е адреса на техния уебсайт, може да си го запишете. И след края на епизода на Контракоментар може да разгледате тяхната програма и да си изберете някой филм, да прекарате 2 часа приятно в прохладна атмосфера, гледайки някой хубав шедьовър на европейското независимо художествено кино, в това число и българско, разбира се. А казвам прохладна атмосфера, защото в момента тече и друга тяхна програма, това е Летен кинодвор. Вижте G8 и веднага след това ще направим преглед на основните няколко 2-3 новини, които ми направиха на мен впечатление. Ето ги G8. Това бяха G8. Продължаваме, както ви обещах, с обзор на някои от по-важните новини. Да започнем с тази. Спикера на, или председателя, може да се каже също така, на Държавната дума на Руската федерация заявява, че депутатите ще се преместят или ще седнат в москвичи, лади и ауруси. Ауруси е някакъв странен съветски руски автомобил, който не ми е известен, но сигурно е известен бранд в пределите на Руската федерация. Естествено, това не е негова самоинициатива, това е претворяване на делата на първия партиен и държавен ръководител, другаря Путин Владимир Владимирович, в дела. Самия Путин призова депутатите, а и не само държавните служители, да слезнат от... Чудо се какъв епитет да използвам, но да... от загниващите, може би е най-точна дума, да слезат от загниващите западни автомобили и да пренесат своите 4 букви в съветски автомобили, в руски автомобили. Ето, спикера на Госдумата веднага отговаря на това изискване и казва, че депутатите ще седнат в москвичи, лади и ауруси. Сега, тази информация на мен не ми е цялостна. Нещо има, което ми липсва. И това, което ми липсва, е дали другаря Путин Владимир Владимирович ще се обърне към депутатите и ще ги призове да продадат своите имоти на Запад. Огромният процент от руските депутати притежават имоти, вили, яхти в Италия, в Франция, къде ли не по света? Защо трябва само от автомобилите да слезат? Ако обичат да слезат и от, ако не от цялата земя, то поне от западната част на земята, на земното кълбо,
там, където е цивилизования и свободен демократичен свят. Не само. Струва ми се, че Путин трябва да призове своите депутати, не само на един на Русия, а на всички руски депутати в Думата, те от своя страна да направят всичко необходимо, незабавно да прекратят пребиваването на техните деца, обучението на техните деца на Запад, тъй като огромният процент от децата на руския елит, включително и децата на Лавров, на самия Путин, неговите непризнати, необявени дъщери и така нататък, всички дете по правило учат, живеят, работят, благоденстват на Запад. Докато децата на обикновения руски гражданин воюват срещу измисления враг в Украина. По абсолютно безмислена причина започнала война. Историята няма нужда да я разказвам. Това е, може би, първата новина. Втората, разбира се, тя с нищо няма да ви изненада. Това е Алексей Навални. Днес се произнесе на присъда. Втора, трета поредна присъда, която се издава във формата на безумно вътрешно-затворско, вътрешно-тюремно, тюрма, знаете всички какво е този русизъм, във формата, в условията на вътрешно-тюремно правосъдие, при закрити врати, при силно ограничен достъп на защитата на адвокатите на Алексей Навални, не само той, покрай него получи присъда и негов колега, който поддържа технически ръководител на канала на Навални в YouTube. Името му е Холод. Ще се сети след малко в течение на разговора, разбира се. Та, Алексей Навални е осъден в условията на това вътрешно-заводско, да, може да се каже, вътрешно-затворническо правосъдие, без публичност, при закрити врати, и разбира се, с ограничен, силно ограничен достъп на правосъдието него, на защитата му до Алексей Навални, е осъден на нови 19 години затвор за терористична дейност. Заради това, че той, е организирал неправителствена, нетърговска организация, некоммерческа организация организирал. И тази организация, това разбира се, е екипа на Навални, в този, който се занимава с медийна, информационна и разследваща дейност. И тази организация се занимавала с терористична дейност. 19 години. Холодни е неговия колега, който също така е осъден, техническия ръководител на канала на Навални в YouTube. Той е осъден, мисля, че на по-малка присъда, но не е това важното. По-скоро в случая с Навални, това, което мен ме впечатли, че преди 2-3 дена, вижте неговия профил в Instagram, той пусна един клип. И в този клип Навални призова няколко неща да се случат. Първо, разбира се, помоли всички, които ще чуят новината за неговата присъда, той предрече присъдата и каза, че обикновено това, което се случва, е, че съдът дава с 10 до 20% по-малък срок от поискания от прокуратурата. Прокуратурата иска 20 години, той каза, ще ми дадат около 18, те му дават 19. По-щедри са. Една година бонус. Сега, ще стигнем и до самата присъда в така особен режим, строга колония, но това е в края на тази част на новинарския обзор. Та, Навални призовава, той първо предича и това, че ще му бъдат дадени 18, те му дават 19 години, и призовава своите самишленици, симпатизанти, поддръжници да не възкликнат просто о ужас, нали? А да се запитат, да си зададат един въпрос, на който, казва той, не дейте да давате отговор нищо. Въпросът е какво може да направите. И той дава една пълна опция от неща, които могат да направят, завършвайки включително и с призив тези от тях, които неговите привърженици, симпатизанти, последователи, неговите и на екипа му, разбира се, които искат да направят нещо в полза на Навални, най-малкото могат да направят един графит, да нарисуват един графит, едно графити някъде из Москва или където и да било в техния роден град. И той казва, няма нищо срамно в това да изберете най-безопасния начин да протестирате. Но това, което според мен си струва, върху което си струва да се обърне внимание, разбира се, извън призива му, ако искат, нали, да могат и да подкрепят всяка една финансова, да подкрепят всяка една опозиционна, медийна или неправителствена организация, това е едно на ръка. Другото, последното нещо всъщност, това, което във връзка с тази новина ми се иска да, така, да го обсъдим с вас, това е простия факт как точно се преживява в такива колонии с така особен режим. И аз ще ви
кажа няколко неща, които се случват в тези колонии. Ето сега ще обсъдим и това. Та, за условията на живот в тази колония. Първо, това, което е важно да се поясни, припомни, е, че предвиждането в тази колония става сгънат в кръста с ръце закопчани в белезници отзад за гърба, воден от някой от органите на реда, на охраната. Второ, пребивава се в или самостоятелна стая, килия, или максимум килия от 2 до 4 души с забранени разговори между сакилийниците и постоянно светнато осветление в килията. И трета характерна черта на тези строги колонии със строг режим на пребиваване, това е, че там на практика няма разходка на открито, има разходка в двор закрит, покрит, закрит двор. Това е колонията, в която е преместен Алексей Навални, опозиционера и осъден след вътрешно затворническо правосъдие, така наречено правосъдие, на още 19 години. И сега последната новина, която ми се иска да обсъдим, това е президента Радев. Президента Радев сезира Конституционния съд срещу решението на правителството да върне държавния контрол върху пристанището в Росенец. Сега, той много ясно го мотивира, че това било решение, което не било обмислено. Аз предавам думите му по смисъл, разбира се, че то било против интересите на България, тъй като не били направени взети предвид всички възможни рискове, свързани с повишаване на цените на горивата и прочее, и прочее. Тоест, по мое скромно мнение, това е всъщност самото решение на президента Радев да се опита да осуети по този начин връщането на Росенец под контрола на държавата. Самото то само по себе си е против държавните интереси, противодържавно решение, щях да кажа, и мисля, че няма да сбъркам, ако го определя точно като такова. Сега, днес е 4 август 2023 година. Има някаква цикличност в думите и в действията на президента Радев. Ето ви една илюстрация. Точно преди една година, утре ще стане една година, от 5 август 2022 година, когато в София започнаха протестите Gas with me или No Gazprom, No Cry. Помните ги, това беше хаштага на тези събития. Ето това е един кадър, показан в снимката до мен. Показвам един кадър от 4 август 2022 година, когато пред президентство се събраха няколко стотин, може би няколко хиляди граждани, български граждани, софианци, които изразиха своето несъгласие срещу тогавашното решение на служебния кабинет на президента Радев, което на практика носеше риск пред България от това, че интерконектора, гръцката връзка, щеше да бъде забавен, отложен за неясно какъв период от време, с което България губеше реално шансове, ако това се беше случило, да получава по-евтин азерски газ и прочее. Освен това, пак по това време, ако си спомняте, Газпром така доста едностранно прекрати доставката на газ за България. Започнаха преговори, може да се каже, от наша страна. Започнаха едни внушения от страна на служебния кабинет и политиците тогава, че няма никакъв проблем да плащаме с рубли, каквото беше искането на Газпром, и то беше против санкционния режим, който Запада въведе срещу руски компании, които са ангажирани с печалбата си, допринасят за това Русия да може да води своята война срещу Украина. Сега, тогава по това време енергийният министър на Радев каза: няма никакъв проблем, не виждам проблем, защо пък да не продължим, да не сключим нов дългосрочен договор с Газпром. При една година Радев действаше в услуга на Газпром, тази година Радев действа в услуга на руските енергийни интереси през петрола, Лукойл в България, и всъщност ето това е според мен същественото, което трябва да се има предвид. Една година дистанция във времето, нищо съществено не се е променило. Приятели, това са трите основни акцента от новинарския поток, който стигна до мен, далеч извън пределите на столичния град на София. Аз ви благодаря за това, че изслушахте и изгледахте и този епизод на Контракоментар. Ако сте доволни от съдържанието, направете така, че да стане повече. Споделете видеото, сложете по един лайк, пишете коментари.
Поканете свои приятели да гледат този или всеки друг епизод на контракоментар, който смятате, че ти бъде интересен. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна. Колкото това също е подкрепа, колкото по-активни сте на канала, толкова по-голяма е вероятността YouTube да предложи съдържанието на хора, които още не са стигали до контракоментар. Но освен това, аз говоря за тази подкрепа, която може да бъде оказана по един от трите начина, през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията membership или членство в канала, или просто като ползвате другите две възможности, Super Thanks и Super Chat. Super Thanks е активна в момента, докато гледате на живо епизодите. Super Thanks е валидна, когато гледате епизодите на запис. Това е всичко за тази вечер. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Благодаря на всички за огромното търпение и интереса към контракоментар. Вижте рекламния спот на моите партньори и рекламодатели от културния център G8. А контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. И веднага след това се разделяме до следващия епизод на контракоментар. Ето ги G8. Това бяха G8, това беше днешния епизод на контракоментар. Благодаря много за интереса. Ще се видим, ако не е утре, най-късно в понеделник. Бъдете живи и здрави. Лека вечер и късмет.